И здравейте хора и потребители на Roblox 7, аз съм Alpha Gamer. Днес в този клип реших да ви покажа ето този World, Minecraft World, който съм се развил на Survival. Така ще започна. Ето тук имам градина. Така. Само така, тук е градината, тук чиста смутиките. Тук имам кактус. Тук захарна тръстика. Тук ми е фермата за животни. Тук имам овце. Тук е само една. Там има овце. Тук са кравите ми. Това е къщата. Само че този етаж не е довършен, не съм го обзавел. Ще ви я покажа отвътре. Ето. Го имам, тук често ми, този е първият ми, ето вторият, третият. Ето вторият етаж, само лампи съм сложил. То е сияен камък, стъкла, каменна плоча и дърво. Сега ще ви покажа това е стъклена къща. Тук пясъчен камък, но не е довършена. Ще ви покажа селото. Аз за това направих тук. И не само за това, защото тук има вода, има тук друга гора, тук трета и там нататък има джунгла. Тук селото е там. Там даже има селени. Ще ви покажа селото. Ето го. Малко е, само 2-3 постройки има. Не е нещо подобно. Това се направи къщата. Така ви ще разглеждате. Сега се върна обратно. Там джунглата много леко се вижда, но страната го не вижда откъдето е зло. Сега ще ви покажа също така моята мина и моята пак мина втора, но която води към такива подземни пещери. Така първо ще ви покажа моята мина, която не е към пещера, просто така. Ето я. Ще паузирам клипа докато слеза. Ето вече сме долу. Тук има редстоун, не съм го изкопал. Тук има камък и крипър. Тук е редстоуна. Крипъра гръмна и редстоуна се получи. Така. Само да го направя. Така. Тук имам. По-друго имам. Така. Само да обера. Това ми е минута, не е нещо особено. Сега ще ви покажа. Тук има някакво допълнение към пещера. Сега пак ще ви паузирам докато се кача. Ето вече съм горе, така. Това беше първата ми мина, която съм се собственоръчно. Сега ще ви покажа и другата, която води към пещерата. Ето тук зад къщата е. Ще видите. Тук е дупки моторчове. Това е идея. Така ето я. Доста е дълга, аз имам покажа цяла записа, само няма кой знае колко. Тук там външна клипа и тук съм правил почища работи. Друго. Там може да има продължение, но доста е голяма. Така, ще я видите. Така.
Само се нахраня, че сърчетата ми започват да изчезват и ще ми стане по-удобно да чете и може да умра. Ще взема някаква храна. Тук не се виж. И ще взема една пържола. Това беше урда, който искам да покажа. Да се надявам, че ви е харесал. Ще има линк в сайта на клипа, сайта, откъдето може да се дръпнете този лор. Без нови добавки, точно така както е. Да се надявам, че съм помогнал и гласувайте за клипа. Бай-бай!